Ей, йо, здравейте хора, аз съм Коби и тук до мене е Мъци, може да се абонирате долу в описанието е неговия линк за... Много бързо започнах всичко, нали? Yes, ама аз винаги така започвам, и вие не сте. Добре, между другото, имаме и друга камера, която е тука и ще го... Много професионално, нали? Много професионално. За една реакция. В неговия канал реагирахме на съдбите на кръстопът в моя канал, както винаги ще реагираме нещо на кетча този път. Ще бъде ни с Мей. Тут няма нищо смешно в кетча напоследък. Това е от 2019, така че нека да видим дали няма, може би ще има. Искам да кажа от 2015 насам да кажем, няма нищо забавно и интересно в кетча. Добре. Тъжна картинка. Между другото, направихме с него същата реакция на не с Мей на кетча. Мисля, че беше миналата година, нещо подобно. Обаче единствената ми реакция не с Мей, която не беше страйкната, а буквално беше премахната от YouTube, така че сега ще се може да си упростиш греха. А другите са били страйкнати, така ли? Мисля, че двата са страйкнати, един я оценя. То да. Не е хубаво да имаш така страйкова. Еми не е хубаво, но за вас хора. Така че дайте палеца нагоре, нека да вдигнем активността на този клип. Може и да влезе в трендинг, защото е с Мъци Стейдж. Да, Мъци е лорда на трендинг. Да. Какво беше това? Трябва да не се смея. Долф Зиглър супер добре селва спировете на Голдбърг. Какъвто е мъж. До Алекса Близ. Мале, той някой път ще го направи това и това ще му бъде края на края. Да, и аз те мисля. Със звуковите ефекти беше смешно, признай си. Перфектен кадър. Какво се случва? Не знам, тези не са ли някакви комедийни образи в кетча? Да, такива са. И скивай как фърлиха яйцата. Стига, бе, човек! Не! Мъжът! Мъжът, Беки Линч! Но защо говори такива неща? Не мога... Чай, какво беше смешното на това? Не знам, между другото. Предполагам, много малко неща ще са смешни. Така че бъде лесно предизвикателство. Ай, я чек. Ама това какво беше смешното? In my house, see, I'm the landlord. And rent's due, you son of a... Добре, това са някакви savage моменти, не са много смешни моменти. Не си пуснал грешни. На мене дори смешните моменти не биха били толкова смешни. Какво е това преди 20 години? Нека да ми към други, това изобщо не е смешно. Това е Шон Майклс, нали? Да. Стюпид! You're stupid! Чакай, това ли е забавен момент? Оу. И после Джонс на как няма да е контузен. Да. А това не знам дали го знаеш. А, да. И накрая пак не успя да го цели. Тук се подхлъзваше? Не бе, заливаше го с алкохол. Защото се опитваше да докажеш, че CM Punk е пияница. Ако му беше оцелил това... главата, щеше да е много гадно. Това са ги го знае. Ема то после е смешното, след като Рейн се изправя.
О, прекрасен удар. Ето тези са забавни. No. Значи, имало толкова забавни сегменти между Коуч и The Rock. Те са избрали нещо такова. Не бе, това беше добро. Е, това не... Защо такива моменти? В смисъл, това не са смешни моменти. Веднага го тушира. Добре, те не сте сложили крич момента и се надяват да... Има много по-забавни моменти от това. Има ли? Това беше сценирано, признай си. Беше, нали? Но... Те тук половината са сложили някакви моменти на контузия, които трябва на нас да са ни смешни, но те всъщност са тъжни. Лай детектор. Джеймс Ел са... Ето, това е смешно. Ма не, Крис Джерико е смешен. Той Даниел Брайан ли беше? Не мисля. Даниел Брайан. Беше Даниел Брайан. Даниел Брайан е. Какъв Даниел Брайан? Това е някакво джудже. Абе Даниел е. Това върна Даниел Брайан. И това е смешно. Кой е сложил това е смешно. В смешни моменти? Добре, фена е. No chance in hell. Златните години. Ма това са неща, които са били забавни преди 20 години, когато... Ама са били златните години. Да, сега са кринч повече. Ето това е забавно. Шилд се завърнаха. Ето това беше забавно. Това беше добро. Оверселовете на Майкълс. Виж какво се случва, човек. Какъв удар. Това на SummerSlam ли беше? Чао, Майклс, когато не искаш да загуби, тогава ма траш. Има един много готин оверсел на... Triple H? Не, на скалата след стънър на... О, да. Има един оверсел на Triple H, който 100% си го виждал, където Рэнди Ортон сдига крака и той просто пада на крака му и седи и виси. Аре, сега ще гледам малко оверселове и тушно. Оверселове, дай да гледаме. Това си беше добър сел, между другото. Това не е овър сел. Това беше много добър сел. Това също си беше добър сел. Добре, тук малко овър сел на тук. Да, тук си прича, че овър сел. Това е кофти овър сел. Мисля, нищо атлетично няма. Крис Джерико? Изглеждаше брутално обаче. Този мач съм гледал много хубав мач. Това на кетчма? Не на кетчма. Не на кетчма. Изглеждаше добро, това изглеждаше много добро. Дин Амброш оверсел ни? О, абсолютно супер човек! Това беше готино. Това изглеждаше готино обаче. Еди Гереро, човек. Срещу Крис Джерико. Много добър матч. Еди Гереро след пенсионирането си не се е връщал повече. Точно пенсиониране. Ехе!
Уу! Това беше добро с ръцете. Продължава с като от човек без глава да се мята. Като риба, по-точно. Е, добре, добре. Е, това вече не е сериозен кетч. Това е прекалено вече. Искам да видя Брок Леснар до Оверселва. Брок Леснар до Оверселва. Малко трудно ще го видиш това. Ще направи две салата. Е, това ли беше Оверселва? Това не беше Оверселва. Ма си беше готино, признай си. Оооо! Краката му! Не, да... Брои ли са като оверсел, ако си... като кърпа? Не. Да си кърпа даже не е сел, това е просто да се цопнеш на земя. Е, това е сел. Е, това е, да, вече изведнъж да падеш. Това беше добър. Изглеждаше добро това. Баш оверсел. Той е носил повече. А, добре, добре, това си беше. А който? Това не е дало да бъде, не знам какво е. Импакт. Ти е не и предполагам. Уолтър, предполагам го знаеш. Е, той какво застопори се на едно място, да. Замръзна. Е, добре, добре. Това добре. Аз такъв оверсел не съм виждал. Пак ли? То това не си оверсел, това си заболя яката. Той добре, така накрая, си остана. Малко ще се... Това не е оверсел. Е, може би нейното представяне. Така си падна. Боже, този клип ще бъде демонтизиран. Много брутални моменти. Той си падна лошо. Да, абсолютно не беше оверсел. И пак падна лошо. Откъса завърта, нали? Абсолютно. Е, Кофи много добре може да оверселва. Това си беше добър стънър. Защото стъмва буквално, това си беше много добър сел. Изненадвам се, че не виждам тук AJ. AJ оверселва ли? Рикаше и също някой път оверселва. Не, ама тия по-лекичките им е по-възможно да оверселват от останалите и затова... Ти видя ли тук не го селна? А този го селна бая. Има си ниво на оверсел, нали? Това е... Не, е, това беше добър сел. Да. Оверсел е... Е, сега ще видим. Трябва да се нарича good sales или нещо такова, да. Оверсел е когато чак изглежда нереалистично, ама пак е satisfying да го видиш според мене. Защото това са си готини селове. Това са Шон Майклс и оверселовете, му е това примерно бяха. Да, това трябва да го покажат, да. Ма те майте са от 2019-та речи. О, мага, човек! Той го стънна. Ето това е оверсел. Да. Ама все пак го стънна. Смисъл имаш някакъв такъв... Ако е стънър, нали имаш някакъв такъв момент, където може да просто да си... Да си стоиш и така. Ще си стъннат. Ето го рикаше. Ма не си беше баш оверсел. Ето го пак. Добре, това си беше. Да, преди малко си говорих къде рикаше. Ето го. Сега компилация от рикаше само. Ще е брутално. Ето това е оверсел. Това е баш. Русев?
Да, Русев нормално така се селва. Правил го е няколко пъти. Не знам, Русев малко се лигави. О, мага! Сам извини. Това не е оверсел. Някъде там обаче. Пак ли? А, не. Уууу, залепна човек! Тука вече се превръща това в оверсел. Да, да, да. Отпосле ако селваш, нали? Ето това е. Просто оверсел трябва да продължи по-дълго време. Абсолютно. О, мъка, човек! Ето това тука. До тука беше сел. Ей, това си беше много добър. И добър сел си беше и си беше оверсел обаче. Беше много добро. То оверселовете също са добри, да. Смисъл, пак е готино. Нема някой, който прекаляват. То затова се казва оверсел, за да прекаляване. Добре, той го селна с лицето си, той беше много добро. О, мъга си падна на врата, човек! Си беше брутално. Кенис Ларе? Тъп сел. Тъп сел беше. На главата ли си падна? А кой от двамата е наранен в момента? Този? Ма и този май е. Нещо не мога да разбера. Това беше добро. Това беше добър сил. Добре, това си беше страхотно, човек. Я малко Велветин. Бъди Мърфи? О, това ще Добре, това си беше много добро. Уилл Оспрей? О, това си беше овърхватка, човек. Това как ни го бочнаха, между другото? Това беше RKO. Двойно. Ето, че сме готови! Е, най-накрая сме готови! И добре, това RKO ще довърши всичко. Надявам се клипа наистина да ви е харесал. Поначало смешните моменти не бяха смешни. Защото не знам защо, но не бяха. Не се бяха постарали. Аз гледам кетчу 10 години. Едита не беше Да, имаш много по-смешни неща, сигурен съм. Да, виждал съм много по-смешни неща през годините. Тук някакви глупости. Да, обаче накрая го довършихме добре с оверселовете. Беше си добро. Така че благодаря, че гледахте. Аз бях Коби. Той беше Върклака. И така е. И да, хора, до следващия клип. Следващия клип няма да е реакция, така че просто с него обичаме да реагираме. Той не мога да заведа сега на фитнеса и да правим някакви чаленджи, нали? Как ще не може? Що да не може? Що да не може, ай? Чия ми на фитнес. Не мога, защото вчера правих крака. Фитнес. Да, харесайте клипа. Чао! И коментирайте колко е красив мъци. Особено прическата. Много.